Премиерът на България Кирил Петков уважи тържеството по случай 20-та годишнина от създаването на Националния военен университет Васил Левски. Празничният ден започна с богослужение в храма Свети Седмочисленици, отслужен от негово високопреосвещенство митрополит Григорий, и продължи с военен ритуал по поднасене на цветя на паметника на възпитаниците и паметника на Васил Левски. След това премиерът на България Кирил Петков прие тържествения строй на офицерите и курсантите. Здравейте, офицери, курсанти, сержант, войници! Поздравявам ви с от създаването на Националния военен университет. Началото на историята, която днес имаме честа и ние да пишем, започва преди 144 години, тогава през 1878 година, когато още не е било свикано учредителното събрание, възниква военното училище, каза в словото си началникът на Националния военен университет Васил Левски, бригаден генерал Иван Маламов. През годините военното училище претърпявало различни трансформации, според потребността на българската армия, а и на държавата. И така до 2000-та година, когато правителството решава да извърши промяна. Създава се концепция за подготовка на кадри за нуждите на армията. Това е първият документ, с който са залегнали основните положения, касаещи подготовката на и обучението, квалификацията на наборни, кадрови и запасни. Според този документ е трябвало да се създаде висше военно училище на основата на четирите съществуващи към момента училища. Общо войсковото в Търново, артилерийското в Шумен, военно-въздушното в Долна Митрополия и военно-морското в град Варна. Към офицерите, преподавателите, курсантите, студентите и всички гости се обърна и кметът на община Велико Търново, инженер Даниел Панов. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми министър на образованието, уважаеми народни представители, ваше високо преосвещенство, уважаеми господин бригаден генерал Маламов, уважаеми бивши началници на Националния военен университет, уважаеми гости, уважаеми офицери, курсанти, сержанти, уважаеми дами и господа, ние, великотърновци, имаме щастието да живеем в град, в който всеки камък разказва история. История за величието на българската държава. История за силата на българския дух. История за огромната роля и принос на България за културното и духовно израстване на православния и славянски свят. История за неугасващата вяра в Бога. История за храбростта, решителността и доблестта на българският войник. Националният военен университет Васил Левски е неразривна част от тази история. И макар да честваме днес 20 годишнината от неговото основаване, летописът му е много по-дълъг. Националният военен университет продължава традициите на първото военно училище в България, създадено веднага след освобождението преди 144 години. Днешният ден е специален за Велико Търново, историческата и духовна столица на България. Ден, който е силно свързан с българщината. 208 години Търновград е столица на българската държава. 208 години крепостта Царевец носи славата на българският народ. Със славните победи в паметни битки, но и със силата на дипломацията, търновските владетели от династията на Асеневци издигат България във водеща държава и фактор в цяла Европа. Близо два века от върха на Царевец българските патриарси прославят и благославят целия народ. А дейците от Търновската книжовна школа съхраняват и доразвиват делото на светите братя Кирил и Методий.
Защо казвам всичко това? Защото всички вие, уважаеми офицери, курсанти и военнослужащи, сте горди наследници на храбрите ни владетели и военачалници, на бележитите българи. Всички вие сте горди наследници на героите от епохата на Възраждането, от освободителното движение, чийто символ е патронът на Националният военен университет, апостолът на свободата Васил Левски. Премиерът на България Кирил Петков връчи икона на Свети Георги Победоносец на началника на Националния военен университет. От своя страна бригаден генерал Маламов подари на господин Петков почетен знак на университета и книгата «Пагони във властта» на полковник доцент доктор Марко Златев. Почетен знак и книга получи министърът на образованието академик Николай Денков. Скъпи офицери, сержанти, курсанти и войници. Сега ще ви споделя нещо, което е извън протоколната реч. Преди 2 месеца аз посетих зона, в която войната царува в Европа. И осъзнах нещо много важно. Докато всяко правителство инвестира в инфраструктура, образование, здравеопазване, икономика, конкурентоспособност. Когато видите страна, която е овладяна от войната, когато видите разрухата на инфраструктурата с взривени мостове, когато видите жилищни сгради, които горят, когато виждате майки и деца на границата, са се наредили с десетки, бягайки от войната, тогава осъзнавате колко е важна ролята на отбраната и сигурността. Не може да има просперираща държава без добре организирана армия. Не може да има обучаващо се младо поколение, ако те не се учат и живеят в сигурност. Не може да има нито инвестиции, нито социална реформа, нито една от политиките, които едно правителство иска да прави всеки ден, ако отбраната на неговата държава и сигурността не е гарантирана от армията. Ето защо ви имате толкова важна роля в българското общество. Ето защо и българското правителство осъзнава, че трябва да се инвестира повече в отбрана. И когато говорим инвестиции в отбрана, всеки първо мисли за военна техника. Но реално тази военна техника е нищо без талантливи офицери, сержанти, войници, генерали, адмирали. Ако това не постигне, всичко друго е под заплаха. И когато си мислихме, че войната не може да бъде част от европейския континент, последната година това се доказва точно обратното. Така че искам да ви поздравя за отговорния избор, който сте направили за вашата кариера. И не малко идеалисти, много идеалисти, голям идеализъм се очаква от вас. Защото само заедно можем да направим България просперираща държава, държава, в която нашите деца растат сигурни и в безопасност. Благодаря ви! Сред официалните гости, пристигнали специално за празника, бяха още министърът на образованието, академик Николай Денков, генерал-лейтенант Цанко Стойков, заместник-началникът на отбраната, генерал-лейтенант Любчо Тодоров, съветник на президента по военна сигурност, областният управител Людмила Илиева, кметът на общината, бивши началници на военния университет, народни представители, кметове на общини, партньори на Националния военен университет.